Здравейте, казвам се Стефан Бозаджиев, родом от Казанлък, юрист по образование. От много дълго години се занимавам с туризъм, туроператор, екскурзовод, член на Съюза на екскурзоводите в България и член на управителния съвет на същата организация. Уникален. Определено има много висока туристическа стойност, именно поради факта, че това е част от наследство, което за много голяма част от чуждестранните туристи, които водя, те го нямат. Те търсят да видят нещо такова, така че добавената стойност там е изключително висока. Може би един от приятните ми спомени беше 2015 или 2016 година. Бяхме с колеги от една американска телевизия. Влезнахме вътре да снимаме и водещият така имаше притеснение да влезе, но след като целият екип влезе, отвътре се чуха викове: Рик, ти трябва да влезеш. Никога не си виждал нещо такова. Така че съм много доволен, че успяхме да направим първи стъпки в една посока на популяризирането му. Ако кажа, че е ясно, ще излъжа. Определено ми е неясно към този момент, но в крайна сметка нещо трябва да се направи, защото от една страна трябва да бъде запазен заради изключителната си стойност, архитектурна, историческа, а от друга страна може да е и един магнит за допълнителни финанси за развитието на общината. Казанлъчани, гласувайте. В крайна сметка са съвсем малко местните референдуми в съвременната ни история. Сега имаме възможност нашия глас да бъде чут, да бъде задължен на местните власти да се съобразят с нас, така че независимо какво е вашето мнение, излезте и гласувайте.